И Давидха, аз съм Болинджа и днес ще играя малко Clash Royale и открих как да я оправя. Просто изчаках малко време и стана. Само да намаля. Добре, ами да ви кажа, че това. Исках да кача един друг клип, само че понеже съм най-тъпия ever, и затова сега снимам един клип. Това, което се случи там, беше, че 3 пъти загубих, 2 пъти спечелих и от Crown Chest, защото нали още един ми се отворил, 2 Fertilizer честа и тук имаше Clan Chest, ми спадна ново само Furnace, нищо друго хубаво. И сега ще отворим тези 2 Silver и Crown Chest. Giant не ми е толкова за него. Хайде нещо хубаво да бъде този път. Ако може легендарна Ама Furnace. Нищо така е. Сега една битка. Ако може да заради Айде. Нещо тотално заби. А не. Ей, най-сетне. Добре. Охо. Майко мила, как е толкова бързо? Как е толкова бързо? Да ви кажа, че не бях снимал толкова време, защото бях на почивка в планината. Просто да не се чудите, защо е нямало мои клипове. Майко мила, те разсипаха пеката. Нали то ме нападна толкова бързо, аз нищо не усетих. И ми унищожи едната кола вече. Не, то нещо се базика. Убеден съм, че се базика тоя. Аз съм малко пенца дръжка. Да го поизцеда. Майко мила. Майко. То ползва комбота. Има едни комбота на клипчета, които съм гледал и той ги ползва точно тия комбота. Късметлия, че има тези карти. Защото аз нямам Giant скелетъна, за жалост. От тук една пекичка да му пусна. Един принц. О, ноп. Шет. Не, то ме разби. След 3, 2, 1 най-вероятно ще замина. Да, бай. Толкова ли съм тъп? Когато победа, тогава ще го спра това видео. Но ако 15 минути също може да го спра. Ако съм победил. Между другото, за следващото видео предложете долу в коментарите игра и дайте нов дек, защото мисля, че моя е слаб. Дайте нов дек, ето ми ги карти. Разгледайте ги, ако искате. Ето каква, но ако искате се включите, нали. Ще съм ви много благодарна, ако се включите.
Хайде сега да се бием. Мале, то отведнага тръгна, бе. Отведнага тръгва. Поизънка ми пусна. Слаба работа. Айде сега един пен с дръжка. Сега ще му вземат. Стига, бе. Пак си подейства доста. Само и да ще ги направи миньоните на... What? Какво стана? Как не ги разби? Как не ги направи на пух и прах, бе? Как не ги направи на пух и прах? Това ми е въпрос. Мале, значи, тия декове ще ме разбият. Тия повече ползват такива силни, но и бързи за слагане декове. Аз ползвам най-слабите декове за бога в целия свят. Гати. Майко мила, пеката ще ме размаже. Пеката ми размаза фасона. Не, просто тия са не човеци. Мале. Майко мила. Ако ме свали на четвърта арена, ще се ядо съм бруталистик. Въпреки, че вече би трябвало да съм на четвърта арена, но нищо. Една валкирия. Дали стана? Не. Много ли? Отново ме прецакаха. Защо? Армия скелети. Бе, сега мисля Уизърда, въпреки че е с по-малък кръв, но е с повече атака. Днеска мисля, че беше. И този веднага искаше да ми го унищожи. Не можеше да се стърпи. Айде. Унищожих му от колата. Мисля да изчакам да отминат. Че да не ми бият принца. И е така една валкирия. Абе, пак ли тия барбарени? И пак ли тази валкирия? Абе, то сериозно ли? Ако си играем постоянно едно и също, не знам кой ще спечели. Гледай го. То почти ме копира. Защото като пуснах аз армия скелети, той пусна армия скелети. Значи не виждам смисъл, освен ако нямаш само тази карта, нали, която може да те спаси. Айде, принц. Така. Сега се добра комбинация. Писна ми. Той сега ще си замине. Заминал си е. Окей. Заминал си. Заминал си е. Айде, заминал си.
успях целия да го изцеда. И ще така става. Силва чест. Аз забравих да си пусна голден чест. Ами, добре, мисля да бъде това за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се за моя канал. Не забравяйте да харесате този клип. И това беше всичко от мен. Чао, чао!